Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две брутални състезания. Също така за хората, които не знаят, това са кадри от стрима. Ако не знаете къде стримам, то това е в Twitch, линк към него ще може да намерите долу в описанието. Наживо съм всяка сряда, петък и неделя от 20:00. Също така с наближаване на празниците, само мислил да направя и един 12 часов стрим. Но за това ще си поговорим малко по-нататък, когато датата е сигурна и всичко останало. Също така в OZONBG започва кибер понеделникът и в момента има продукти с адски намаления, а използвайки промокода PACTA-CM може да ги получите с още допълнителни 3% отстъпка, а линк към сайта им долу в описанието. И не забравяйте, ако искате още GTA 5 онлайн, щупете лайк бутона! Как можах да се ударя още на първото и най-елементарно нещо, къде зяпах за Бога? Добре, има надежда. Как съм втори, бе? Това не е сериозно да съм втори или първи. Със сигурност не съм. Окей, да. Така е. Всички са го направили. Без мен, естествено. Просто началото беше грандиозно. Толкова много хайп. И накрая умрях. Опсала. Ето така. Изия като цяло не е кой знае колко трудно. Четвърти. Добре. Ще се справим. Ето сега и качеството в тунелите вече не ви е размазано. Иха! Мамо! Уоу! Това беше откачено. Излизам на третото място. Маляко, не ми стигне за силката. Маляко се обърна. Маляко се обърна. Окей, държим. Еми, мога да кажа, че доста добро приземяване направих. И топки! Малко футбол. Едва ли човек има къде да фелне? Чакайте, да не говоря за себе си. Аз винаги намирам къде да фелна. First person. Аз тези не ги мога на търт. Ето така. Уоу. Еха. Добре, това беше готино. Втория монстъра. Тук се прехвърляме. Колко? Не се кой знае колко далеч. Щях да съм първи, ако не бях фейлнал. Оу! Как щеше да ме защипе само? Бях на косъм. Състезанието иначе е мега готино. Мерси пока. 530 вилера хайп. Ето че файера е фелнал тук. Дали мога да спечеля първото място сега? Леле! Свят ми се зави! Уху! Втори съм! Я да видим сега първата позиция, ще я докопам ли накрая? Едва ли, малко ме съмнява. Монстъра знае да се състезава. Ето тук нещо, ако фелне. Хоп! Леле! Еха! Окей, това е направено прекрасно. Настигнахме монстърчето. Супер, ще го изпреваря ли? Хайде, количке! Давай, ти можеш! Хайде, любов моя, те 20! Не ме предавай сега! Накрая сме вече! Колко ще има? Леле, има. Добре. Ей, try hard, harder. Демит. Гледайте го как се буства. А, напрегнах се. Първата позиция е точно пред мен. Ако не успея да я взема... Това представяте ли си, ако не бях фелнал накрая? По-скоро в началото. Какъв край? Ето тук някъде сега, ако стане нещо. О, ще блъсна ли топките? За малко. А, финишът е точно пред нас, монстъре! Изпусти чекпоинта! Не! Той ще финишира точно пред мен! Гадина такава! Ах, да го пропуснеш! Ще го вземе, нали? Да, взе го! Еми, втори! О, не! Тук има мръсен слоу в началото. Което значи, че много тежко ще бъда ударен отзад.
предполагам. Окей. Минах без блъсък. Чакайте. Ето така. Влизаме в този прекрасен тунел, който почти прелетях. Стана някакъв сериозен гав в началото. Бързо, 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 бързо. Кой зад мен? Зае ралчето, окей. Той може да се състезава. Тук малко се преобърнахме. Ето го и Фиренцето и останалите хора. Удари се в ръбчето! Окей, супер. На мен малко ми върза. Само малко. Вече имам сериозна преднина. Трябва да бъда много внимателен обаче. Ох, тези пътища обаче, където се преплитат, ме объркват. Какво да се прави? Ще бъда на штрек. Ай, боулинг топка. Какво стана, бе? Фризна ми за секунда. Ай, това много го мразя. Човека зад мене заярава отново. Аха. Той обаче си е назад. Супер. С тази преднина... Ако не ги скъсам, не знам. Ти не си реален, хусни нещо нормално. Аз съм ненормален и затова не мога да хосна нещо нормално, съжалявам много. Окей, тук имаме малка част, alright. По пътя, който преди минахме отстрани. Уоу, найс. Това ми харесва. Леле, тези кривите малко ме притесняват обаче. Трябва да бъда внимателен с ръбчетата. За да не си изпатя и аз. Имаме още 8 чекпоинта. И започваме втората обиколка. Уоу! Защо тази топка падна, бе? И, топко! Тя си стои горе. Леле! Тук много жестоко ще полетим. Уху, фойверки! Куцака лефна. Съжалявам много, но явно са станали някакви сблъсъци и човека се ядосал. Така, ето го и финиша, където скоро ще завършим. Колко скоро, не се знае, след около 3 минути. Дали тази обиколка ще я направя по-добре, нека видим. Давам всичко от себе си, пичове. Уу! Айде пак. Този път тунела малко по-криво го взех. Няма значение. Приземяването беше успешно. Бързо се въртим. Монстъра, не! Сериозно ли ще ми тръгнеш състезанието? Ей! Ето тук преди се завъртях. Този път обаче всичко е нормално. Сега не трябва да се лепя за ръбчето. Супер! Направих си го. И вече няма нещо, което да ме притеснява до края, може би. Само трябва да си карам нормално. И то преднината ми сама ще ми даде първото място. 30 секунди пред вторият. Чакайте да не штракам толкова много. Да се концентрирам. Ето тук преди минах доста бавничко. Най-гадно е да си на първото място, тъй като напрежението ти пада на раменете. И се концентрираш адски много. Ай, тук има кегла паднала. Направих още преднина. Сега започваме с лоурайда. Който не е чак толкова труден. Охо, аз настигнах последният. Еха. Това не ми се беше случвало доста дълго време.
доста готино състезание. Така. Финишът вече не е чак толкова далеч. И мога спокойно да си мисля за победата. 42 секунди. Този човек леко се бъгва обаче. А! Мина зад мен! О-оу! Как? Можеше да ме прецака по много гаден начин. Чакайте да внимавам. Ще му дам да мине. Не! Ей! Еба си мръсника, човек! Този се опита нарочно да ме блъсне. Добре, че набих спирачка. Щях да изям дървото, иначе и да ме троне. Найс! Еми тук вече спокойно мога да го кажа. Finishing bitches! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!